Нагрели ги двете си. Едното е подцинковано. Това няма значение. Просто да ще стане заварка към другото. Нагрели един и другия материал. Стана нищо като заварка. Да, бе, Става вече. Чай да видим, виж тухлата ще я нагрее. И ние ще вземем да е тук. Чакай. но... Мислиш, ги имаш ли да пробвам да го откажа? Пробвай. Види тухлата коя прави. Бах колко ярко. Голяма температура. Къде са клещите? Това ще се усетим. Се осветиш, махай го. Клетчетата снима ли мене психото? Изключи борка да не изпуши трап. Няма, виж, тухлата е стопена. Снимай отблизо тухлата. И това е някаква огнеопорна.